На 25 юни за четвърта поредна година рудничната компания край Челопечи Крумовград беше част от спонсорите на фестивала за наука и изкуство «Ало Космос говори България». Компанията се включи с интересен интерактивен щанд, който привлече малки и големи, разхождайки ги от дълбините на земните недра чак до необятния космос. Екипът представи дейността на двете дружества в Челопечи Крумовград и запозна всички любознателни посетители с това откъде идват металите. Присъстващите имаха възможност да се потопят дълбоко в земните недра, за да се запознаят с природните богатства. Малчуганите научиха за опазването на околната среда и биоразнообразието и по-специално опазването на двата вида защитени костенурки в близост до рудник Ада-Тепе. Малки и големи чуха разкази за пътя на рудата, за сложните технологични процеси, които превръщат метали във вид, който можем да ползваме в нашето ежедневие. Най-смелите и любопитни направиха подземен тур в рудник Челопеч и се докоснаха до атмосферата на подземния рудник благодарение на очилата за виртуална реалност. За поредна година голям интерес предизвика фотобудката, където желаещите си направиха 360 градусово видео. Кулминация на фестивала «Ало Космос говори България» беше срещата на живо с астронавта Майкъл Лопес Алегрия, американски рекордьор по брой изпитания в открития космос.